Здравейте хора, днес ще видим новия сезон на ТОЦ. Точно така, излезна 109-ки. Анри 109 товарал. Баца, това ще е много силна картичка. Ван Бастен, Ауайриан, Джера, Тюрам. Абе, ще е много яко този евент. Тук 104 не става. Аз много време да съм играл FC. Вие не сте ми виждали отбора така и така. А сега ще ви го покажа. Имам Серджио Херейра, 106, 108 компании. Също за това видео на AFC Mobile снимах как отварям пакети в Winter Wonders евента и отварям компании. Тук имам на шорт видео как Ван Дайк го отковал, Роберто Карлос, Арвахал, Гатусо, но скоро време го папакнах. Фабиан Ройс от Шампионската лига евент го взех. Там стокините. Джуд Белингъм с FC Point го взех. Пал Фютре го пакнах от един пакет 4 до 109. Нормален за всички евенти, така че Бапе също и Салах. Това е моят отбор. Не знам колко е добър. Имам и много малко койс. Да. Което това на мен въобще не ми харесва. Също нямам и джемове. Което пък е... Ами хора, предлагам ви да изиграем ето това. 2 мача ще изиграем. Ако ще нещо акнем от този пакет, ще е много хубаво. Поне да е 106-ичка, моля. 106-ичка да е поне. Значи... Такова 101 е много гадно вече. И така хора, моля ви, абонирайте се с канал, за канала да стигнем нашата цел 1000 абоната. Моля ви, ще съм много благодарен, ако направим 1000 абоната. Знам, че е малко, но пак ще е добре за моя канал. Така че... в момента играят ни игри, вучо ми, майка ми. Това са не е важно, въобще не ги слушайте. Пал Фютре. Джута Белиго. Всъщност, ако си свикате как взех Джуд Белингъм, ще ви кажа, много е лесно. Взимате една етичка за AFC Points. Ще ви покажа коя си взех аз. Малко след матча, т.е. след това мачовете, ще ви го покажа коя офертичката, и ако ви дадат или вие сами си взимате неща, вземете го, ако сте слаб или го искате.
вземете си го, много добър и е 109 overall, така че не е... В смисъл това за мен е много яко. Няма да... Всъщност то компания е много добър. Значи от Winter Wonders съвета, от тония пакет, който ми е един от любимите вече. Значи от тогава не съм си сменил компании от Winter Wonders евента. Той е много добър и не искам въобще да го сменил. Ван Дайк е много добър също, но ако... Не знам хора, вие ми пишете ми в коментарите кой най-много си мечтаете от този евент да получите от пакет. Аз най-много искам Ван Бастен. Защото БП все пак стои четворка. Не знам. Ако имам Ван Бастен ще е много яко. Вие отдолу в коментарите пишете вие кой си мечтаете да пакнете. Да, приключва ли този матч вече? Да, поне да играех с човека, не с слаба ботка. Сега ако вкара с Ван Дайк и днес. И не човек. Я го вик. Да бе, как ще вкара с Ван Дайк в днеска, бе, брат? Твой защитник не не. Гатив. Финеската с Ван Дайк, брат. Хора, ако играете FC Mobile, ще ви кажа моето име, ако искате да сме приятели, да играеме заедно на ФС-то. Ще ви покажа сега името. Запишете си го и да, ще бъдем приятели. Ако искате да все пак не ви равна сила. Фара бе, кога ще свърши този матч, бе? Как ти... Ами 6 на 1. Нищо впечатляващо. Това е слаба ботка. Добре, а поне да е от 103 до 109. Така ще е най-добре. Защото 101 до 109 е ясно, че нищо, нищичко. Значи, толкова е малък шанс за 109 и за 106 нагоре. До 109 е толкова малък шанс, че от този пакет. Да, ужасно е просто.
много са слаби. Брат, това е с тия хора. Пишете в долу на коментарите дали сте играли с хакери, защото аз съм играл с много хакери. И дали да ги премахнем, защото аз съм за да ги махнем, защото много гадни тия хакери. Не, човек. Гати гол вкарах. Направо толкова лекичех, брат, и той буквално не успях. Оп. Не успях този път. Кашкавал. Му викам аз. Арвахал се казва, знам, но аз му викам Кашкавал с един мой съученик Кристиян. С малко ще ви покажа откъде да вземете Белингъм. Също и името ми. Каква финеска удари? Фютре или как се казва? Футре. Не знам, хора. Такива имена не съм чувал в живота си просто. В смисъл, много са различни. Примерно, Калияно Роналдо. Какво има общо с двете имена? Айде да свършва този матч. Може. Не съм много ме скучва в този матч, защото буквално съм хиперлесни. Мохамед Салахчо. Защо? Какво стана? И каква тривелка направиха, но не успях да тая вкарал с Мбапето.
Сако вика, аре още малко и ще свърши този матч. Сега ще се молим за Ван Бастен. Свърши ли това матч? Не, още малко. Да, добре свърши. Моля, Ван Бастен, моля, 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 моля. Моля, моля, моля. Моля, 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 Ван Бастен, моля, моля. И локаут, локаут. И дори и локаут нямаш. Толкова е за положението. Да, хора. Взех си ето тази офертичка. Чакайте. За това за Джуд Белингъм. Ето тази. За 8 лева и това е моето име. Чакайте. Така да е. Това е моето име и ТС 109 товара, Реал Мадрид. Да. Тия какво ги правим са? Път 5 не си заслужава. И се шегуваш с мен, брат. Май днес ще си купуваме нов вратар. Ще отворя един слаб пакет от Extra Time, но няма слабия пакет, ако ще се падне нещо. Нека да видим просто. Окей, мерси. Супер. Май нов вратар май за сега няма да си купувам. Робърт Багио. Гледаме това. Хора, ако ви харесва това видео, абонирайте се за канала ми за още такива яки видеа. От мен, чао!